гейм новините на Next TV. Седмица преди първия мейджор за годината по Dota 2, станахме свидетели на епични сблъсъци между два отбора, които се бориха за първото място на турнира Nanyang Championship. Въпреки че събитието бе наблъскано с най-добрите състави, още с първите дни на надпреварата, два от тях в лицето на Team Secret и VG Gaming се откориха от останалите и показаха, че битката за наградния фонд от над 200 000 долара ще бъде именно помежду им. Първата им среща в турнира бе по време на Winner Bracket финала, където въпреки чистата победа с 2-0 за отбора на Secret, видяхме, че възможностите и на двата отбора са изравнени и само малките моменти решаваха срещи. Следващата среща между съставите бе и на самия финал, който завърши с драматичния резултат 3-2 в полза на Team Secret. Така разпределението на силите преди Франкфурт е в полза на Team Secret със своите 3 финала и 2 първи места от последните 3 големи турнира. Второто платено разширение на играта The Elder Scrolls Online вече е факт. След появата на новата кооп фокусирана зона Краглорн и PvP ориентирания имперски град, Урсиниум или Ротгар е новия гигантски регион, който играчите могат да изследват. С разлика от Краглорн и имперския град, Урсиниум е ориентиран към соло играчи. Новата зона е щедро населена от нови босове, инстанси и тъмници, постижения и крафтинг стилове, както и цяло нова синглплеер арена, в която играчите могат да премерят сили срещу все по-могъщи и по-зловещи гадове, докато не се изправят срещу финалния бос. Сравнувавайте се с приятелите и враговете си чрез точките спечелени в арената, а на края на всяка седмица 100 играчи с най-висок резултат ще спечелят Uber сладък лул. И нека не забравяме съвсем най-важното – мечки! Можем да ядним мечки! Yes! Миналата неделя, по време на Gaming Nights номер 2 в клуб Ялта, се проведоха турнири с формат 1-1 по дисциплините League of Legends и Dota 2. В спора за първото място на League of Legends участваха 32 човека, като след първите няколко кръга като главни фаворити се откориха многократният участник на нашите турнири Бел Беззъб, както и Just Abro и Гъдълчо. Крайна сметка, на финал се изправиха именно Гъдълчо и Just Abro, като без многото се церемонии Just Abro наказа опонента си и грабна на първото място, което му осигури и страхотната раница на Дел. Другият турнир по Dota 2 пък имаше 24 участници и един ясно изявен фаворит в лицето на Георги Ноес Шушев, който бе дошъл на турнира да смачка всеки, който се осмели да се изправи на пътя му. Крайна сметка, никой не успя да се противопостави, но най-близко бе Елмо Дамайки, който се възползва от миг невнимание и подценяване от страна на Ноес и само един хит бе причината главният претендент да остане в борбата за първо място. След този леко инфарктен матч, всичко си дойде на място и Ноес не остави никакъв шанс на противниците и спечели първото място с убедителното 2-0. Второто място бе за Арт Дрейк, а третото за Елмо Дамайки. Освен почетните места, състезателите тръгнаха и с награди от Контрабанда, Viva.com и Alienware. Тази седмица очакваме всички фенове на StarCraft 2 на нашия официален и първи за България BarCraft за проследним BlizzCon. Също така ще имаме и турнир по дисциплина. След това ще преминем на вълна CSGO и ще видим кой от участниците ще бъде седмичният шампион. Чакаме ви с нетърпение. Това бяха новините за този час. Останете с Next TV!